Ja, Mojster se zavrne v tmuretu. Dobam Jangjo. Kako? Dobro otro. Dobro otro, what the fuck, koga vlez? Da se čuje, zakaj Angeli govori, izvednoš čujem Angel. Здравейте, аз съм Шерл Хекс и добре дошли в днешният епизод на Гарис Мод Педовер. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Напомням ви, че правим раздаване в Instagram профила ми, така че ако не сте се записали, отидете и го направете. Наградата са две гифт карти на стойност 150 лева, така че това не е никак малко. И разбира се, ако желаете да ползвате отстъпки в OZONBG, може да използвате промокодовете ми HEXSUMMER и HEXPCSUMMER. А сега ви пожелавам приятно гледане. Каква е тази карта? Прилича на Parallax и на Дизонанс? Много е, да. Не може да ме вкара, изкараме! А беше педо. О, майка ти загниве. Почваме ли? О, почвам. Педо съм! Е, бах ти късмета! О, не. Спокойно, Ангели, ще го скъсаме. Ще го скъсам. Разбира се, точно казвам, че ще го скъсам и изведнъж ще озвам пред него точно. Чакай, сега имаме безкрайна стамина за тичане, нали? Така. Моля те, не бъди тук. Първа жертва. Тук проблема е, че идея си нямам на къде трябва ходя. Видях вече един, който да убия. Здравей, здравей. А те са две перута. Не. Да, де. Двама сте, много ясно. Искам да направя повече килове. Имам стабилни притеснения да се за тебе. Нали и аз? Момента... А! Да не гониш един син човек. Мале, видях ги. Чакай. И двамата. Грижах се, Джи. Ай, то го убих. Леле, не мога да скача тука. Бих искал да ти дам жокер, но ако ти дам жокер и джори, знам какво ще стане. Вече съм с 3 кила. Тука ще бъде много трудно да се убива обаче. Бих искал да тръгна. Да тръгна ли? Или тъм живее. Се не види. Тръгваме ли живея? Как да се качат тук, бе, човек? Бе, ти май... Би го ти не обикаляш как, бе, човек? Да, не обикалям друг път. Буквално повечето тунели в тази игра завършват при мен и още не си стигнал тук. Сега ще стигнем, не бой се. Чакай, гони някакво момиченце. Олеле, каква е тази огромна стая, бе, човек? Бъгнах! Дингери, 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 дингери. Гледай го! Малко бълхарче, ела тука! Влизаме през тунела. Ще те хвана. А така. Ега ти кенсър стата. Прецака се! Убихте! Айде! Още един човек, който не се движи. Умирай! Айде насам! Оооо! Васил, дали не те бейтнах? А дали монстър не умря? Няма да. Това не е чисто. Гледай бе, тоя басейн е бъгнат! Айде! Айде, Ангел се съм убит мен, браво, Ангеле. Заболя. Айде, тоя го убих! Това не е скапаната карта някога. По-скоро вие не можете да играете, буквално никой не иска да ме убие. Ей, за това умря! Да, напих се в него. Браво. Аз сам се блъснах в него, защото излязах зад завой. Аз не успях да изляза от водата. Ела тука, бе. Аз паднах също във водата и там ме уби. Желирано Иви, ела. Аре бе, няма ли да умреш, бе? Желиран бомбон гаден. Виж, каква е бомбата. Айде, бе! Не спрял да съкваш. Какво? Парад. Няма да му свърши стамината. Убих го, по-бърз съм. То няма свърши, но съм по-бърз. Еле, вече съм с 10 убийства, другото педо с колко убийства е? Защо не говориш сам? Ооо, защото не искам да си губя времето. Искам да убивам. Ами аз пък не знам как да проверя. Ангеле, давай ти. Показва убийство. Опа, 11-то. Еми остават, да кажем, двама. А, този го помисля. Ама стойното педо е приятелско, аз сам се, аз ще умрях в него. А. Не искам да кажа, че съм убиха, ама... На практика... Ти си 6, а той е 3. Мисля, че... Аз съм с 11. Да, и трите му убийства сигурно са хора, които са се буснали сами в него.
Не, ами не знам как ще проверя. Айде, хванете го всяка. Хванете го бай руския. Ай! Настигай го. Ами настигам гуш. Не му давай шанс. Късай го. Направо го изяш. Да, този си е цъкал карта. Оф! Да. Този пич знае всичко на изуст. Еми, няма да ти кажа на където. Не, не, ангеле, бе! А, ще мълчиш. Айде, брат, кажи често, че го изгубихме. Да, изгубихте го. Е, видях го, ама нямам време. Не, айде. Мишка такава, връщай се при мен. Загуби. Не. Шудлата загуби. Гледай го, колко е нагъл. Бико! Да, виж колко е тъп. А, скинчета. А чакай, също къде са? Перото! Монстър е, монстър, бягай! Не, за тебе, за тебе! Няма как това спасна! Айде! What the fuck? Добре, буквално отида в ъгъла само за да си разглеждам. И ангел дете точно тогава, бате. Не, честно, ангеле! В синьо тунел. Жив ли си, бе, монстър? А, перо се самоуби пред мен. Стоим. Аре, умри, бе! Къде е ангел? Не чакай, бе, да го убия! Къде сте, къде сте? Перото така... Василе? Как умря? Няма да коментирам. Как умря? Опитах да убия ангел. Шибах го, шибах го, шибах го. Нищо! Без да исках, докоснах стената с блокчето и това ме уби. Ама това защо бяга от мен? Ела тука! Да, не майщи, ако ти че... Ела тука! Е! What the fuck? Този път далеч от кутийките. Аз съм... Така, елате на терасата. Ангеле, заведи Васил при терасата. А, такъв е този сенсор. Аз предлагам да погребем ангел жив, тук има едно място. Имам идея да хванем, има три кутии. Да хванем и тримата по една от кутиите. Аз почти се погребах. Ще убия някой. Не затвори. Помощ ме стъкнах! Айде! О, педа, помощ! Помощ! Монстре, бягай! Насам, насам, монстре! Насам! Не мога, в кръг ще бягам! Стой, бе, не! Абе, не, бе! Така, монстре, ела насам! Къде? Насам, бе! Не те виждам, с кутията си бягам, трябва да я ползвам защитите идвам. Перото! Бягай си още с кутията! Няма да коментирам. Наистина, бе, тивам се вече. Не може ли да намерят нещо по-малко? Добре, че това се отказа. Защото става отваряща се врата, щях да умра. Колко са живите? А! Живи. Отивам си направя колица от някъде. Къде е педо? Оле, това да ми изкара къла. До басейна в някакви стаички, брат. А, в какво? Ами в някакъв като асансьор и ще видиш. Чакай, в главната стая ли? Еми, дето са... Стой! Това, брат, басейна в някаква стайчка. Чакай, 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 виждаш ли перото? Фото виждам, аз съм затворен в някаква стая, с която причина с асансьор от дясната страна на някаква врата, да знам. Моля, къде си се заврял, бе, човек? Мисия да спасим ангел. Гледай така, аз стъкнах тук в тия гробници, брат. Аз съм някъде излизал. Ай, тук, какво са? Запушене, пред вратата е. Кой е пред вратата? Перото беше. А, добре, махам се. То няма как да влезе. Някой си е изтрай харди от живота, за да премести големите кутии. Не ти кам, долу на басейна, братле, от една от стаичките, надясно има... А! Ето бе, лаваш, басейна! Помогни ми! Какво става за това? Помогни ми! Това се стъкна в гробница, Тутанка Монти си. Затвори му ковчега веднага, затваря му ковчега. Помогни ми! Чакай! Затвари ковчега, бе, Васил. Стой, сега ще му помогна, не може. Стой, сега ще му помогна, монстъра. Имам въпрос, ангеле, към теб. Защо се чуват някакви експлозии от ковчега ти? Какво правиш вътре? А, не знам, бе, не бе. Не се чува, виж. Не знам, аз чувам. Ти чуваш ли даже не си при мен? А, Василе, какво стана? Защо? Бях при... Ама аз... Ангеле, нали знаеш, че аз съм мъртъв. И ви гледам от... А, не знам, небесата. Брат! Но то ти не мога да се набреш. Васе, няма да го вкараш. Не можеш. Ами как да му помогна? Няма как. Може да цъкнеш, е върху гробницата. Цъкни е върху... Това правя! Да. Ми влезде. А, това, което гърми е вратата.
Ангеле, можеш да скочиш и да излезеш, нали съм бил вътре? Не мога! Спри да скачаш, бе! Изправи се, спри на едно място! Цъкни върху вратата, е, бе. Не става му. Няма, той това се заклеш, толкова е дебел, кюфтар, мръсен. Колко човека са живи? Би трябвало да съм един от последните. Трима. Трима сте. И някой ми дава инвайт точно сега. Не. А педото се е скрил някъде. Нали, кемпини. Ох, мале, ще тях да тръгна надолу, забравих, че това е смърт. Добре, ще оцелея. Пичи, чакай, сега ще приемам поканата. То пък изтече трейда. Айде, GG. Айде сега аз да съм. Моля те, аз да съм, защото не съм о, бил. О, аз съм! Вау. Васе, Ангеле, ела на терасата отгоре, трябва да направя едно предизвикателство към Васил. Ти ли си това? Е, сега ще ви изкъртам. Да, окей. Okay. Така, Васе, почвам. Предизвикам един. Те на дуел. Предизвикам те на дуел, Василе. А, с блокчета, не. Прекрасен дуел, монстър. Вземи го и ме уби! Еми да, за тази работа никога не пипаш блокчета. Аз какво ви казах? Еми... Браво, монстър. Да, аз няма да си направя клипа до утре. Да, с това темпо, между другото. И то се съм уби. Аз буквално не мога да направя нищо интересно. Айде, пичме, да настигам те, няма да избягаш. Това е още по-скапано. Чем да видя нещо за ядене, дали имаш. Охо! Я скивайте какво става тука. Аре бе, то как не го убихме? Двама? Дабл кил. Гери го той. Ама се оплаши бе! Хвърли го! Опа, то ми изглежда по-лесен. Мъртъв. Ела тука дебеляк. Опа! Ой! Ангеле! Не чакай да тръгнеш по бъде. Ела тука бе, ела бе! Дебело! Настигам те! Тука трябва да спечеля. Не ме интересува. Така скъсих дистанцията. Аре бе, в него съм! Предлагам изцеление на всеки, който желае. Това! О, монстър. Ще си прав сек. Йо, пичове, не знаете ли, че съм по-бърз по принцип? Не знаят ба се, не знаят. Гледай ги бе... Ще кажеш да не... Ти дава да си педо всеки път, а? Да, какво ще кажеш да взема да ги убия най-после? Ще ми писна. А, почвате като мене. Да, нека ме почва. Айде, убих го, защото много ме почва. Ама те така може да се върта тука до утре. Виж го, той е бъни хопър. Убих го. Това е некадърен, ти не заслужаваш и толкова кил, съжалявам. Да се, няма смисъл да се въртиш. А, усети се. Та е тъпа, има такова. Дирия след нея. Да, успех да я изпусна. Само те двамата са между другото. Да. Имаш две минути. Айде да се вярвам в теб, хвания. Хвания. Тая врата. Мъртва е. Моля? Почти. Мъртва е. Трябва да скочи за отсъде. То се е скрил някъде отгоре. Та стари за кулиса. Чакай малко, имам идея за кулицата си. Де го тоя? Така. Давай, сега така ще се върти до утре. Айде, джи-джи! Като се прави много интересен. Пред мене, брат. Пизда! Монстър е! Остави ми тия кашони! Остави тъпите кашони! Не. Няма да стоя тука до сутринта да ти снимам клипа, дето умираш. Ама аз и без това ще умра. Монстър е! Кашон да умра. Айде, направихме нещо. Най-накрая. Това там умира. Не мисля, че да не мога да се качи, бе, човек! Здрасти! Опа, набутах се! Ааа, не мога да вляза навътре! А то пич тръгна по мен нарочно! Игора, той иска мен да убие! Лошо! Защо скочих за тебе съм? Фак! Айде, газ! А, той вече се отказа, окей! Ох, аз... добре, жив съм! Чакайте за две! Връщай се обратно! Как може моята защита да ме убие? Бега, монстър, тук е! Ще го спра! Спря го! Ама ти има възвещение, майка ти скъпана! Аааа!
И така, хората, тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.